често срещани кожни промени при новороденото. Познанията върху кожните промени в периода на новороденото обогатява възможностите за диагноза на редица заболявания. Синкавото оцветяване на кожата, цианоза, свидетелства за дихателни разстройства, белодробни смущения, вътречерепни кръвоизливи, недостатъчност на кислород, хипоксия. Бледността на кожата може да се дължи на анемия, от кръвоизливи, предизвикани от травма, на ниски нива на кръвната захар, на инфекции. Жълтиницата при новороденото се появява на втория, третия ден след раждането и продължава до четвъртия, седмия ден. Диагнозата физиологична жълтиница трябва да се постави след изключване на други възможни причини за появата й.